Вие нека съм с ProX BG и с Golden Racing BG и с Дани! Създателя на мафък. Сега днес ще се фъркаме в тази копчинка. Не се вижда нещо, ама е много готино, секси е. Вижте сега. Айде пак, гледайте, ако се пуша. Надя се, вижте. Я съм Шашо, бе! Шашо, вие си владете си. Ще го закрепим да бъде секси. Да бъде секси. Остава хора си валите! Нещо ме боли ръката, защото се свърли по крил. Нема така! Фикс, пази се! Ей! Ей, телефон пази! Любо, снимаш, гледайте сами, фиксовите! Нема! Гледай горе, че падна. Чай, я се фърлим! Не! Горе падна хора. Я снимай тук как се фърлим! Ей, се дървете тебе да бе! Я бе, аз снимам бе, деба! Я сега гледай са! Алекс, ти снимаш добре! Гледай сега как се фърлим! Аз къде си го така? Ама чай, събераме купчинка, като ме боли ръката! Не знам как да си закрепа телефона. Аз си купа! Ти еба майката. Защото може да снима дърветата горе. Какво става хора? За пореден път снимам клип. За пореден път. Вече четвърти път снимам един и същи клип. Не се опитваме да се бавят, короче. Ето тук се биеме. Се молим на Янки. Това бой ли е? Това бой ли е? Значи ще се меткам. Аз съм Годен Бейен. Рейзи. Бейен, тук бият. Жирулети. Ама, иллюминат. What the hell? Иллюминати! Доберите газа, иска да ме яде. Тете мандърска маста. Ще му дърса майка. Не беше бъде готино от различни ъгъли. Ъгли, мафака, бръж. Абе, не ми аз искам той се закрепи да видим какво е. Ой, не има някакво къв. Я ще си тук, да? О, ти убаво, дедо. Ти, аз съм ети тук от ако ти. Я ще да вляза тук да видим какво. Имам ли ви, аби? Алки, беге. Снимам ли вече? Снимаш? Леко бе, секси. Защо? Защо? Мартина риба! Я управете копчината! Я, от тук. Не, но той там пада. Управете копчината, бе, не, че ми е смешно. Я, леко тук! Леко! Не, хора, моля. Моля ви, хора. Алекс, моля. Аз ще ти е звана така връща. Надявам се да се вижда. Боли. 5 пъти снимах клип. Ние се бяха сигурно половин час. Това е закрепа. Ай, давай. Искам да ме Я тук, бе. Айде на кметицата. Кмете. Ставай, Дани. Ставай. Не си ми спомниш. Къде сте капи? Изчапах ли се? Не. Въркаляш се. Стига. Не фикс. Тя майка. Опа. Опа ви Чакай, Миша. Чакай, не дай. Абе, тук сюда на главата трябва да се биеме, трябва да се биеме в този телефон. Ще правете качи. Аз така ще пия. Папа, мой няма се вижда. Познава ти еластичката, къде си връзваш косата? Ето, що ме боли ръка.
направете купчина. Така много боли, бе, направете по-голямо. Така, служи го по-към може. А я виж оттам, касетата, дали се вижда. Дали се вижда? Вижда ли се бяло? Дали се вижда? Да. Ама тук няма купчина! Няма купчина! Тук няма купчина! Имаш ли въшки? Стани, пикоти! Не знам, риба пуста. Як я потом? Окото ми. Добре ли му окото, момичето? Чакай, да му се поеме. Да виж как ще стане. Тя му мъчи тук, ти ви. Обувката ми! Обувката половина. Дай ми, Сашко. Не беше да държим. Аз се държим да не паднеш. Това ще ми влезе. Да! Пусти си. Я, пусти си. Не дай. Лядай доле, за операция! Стига, Дани, не дай. Чакай да се обувам. Чакай! На пилона. Да, пусти го буквата. Дай ми се кажа, съм тиксът. Аз не виждам нищо. Не, аз виждам. Аха! Едно, две, три, Точно. тинг. Точно познаваш по котко. Ти имаш нещо по котко, я виж. Не. Какво си килиш, бе? Тебе, то увеличил. Бати бас. Не, бега назад. Гледай го това. Айде да правим кучина. Има нещо много мазно какво. Нищо, я виж, имам нещо. Първи кучина. О, да. Къде? Малко черно. Да, Виж още малко. готово. Как бъркаш окото? Не, бе. Как го докосва? Нямаш го, бе. А що ме дращаш? Я виж ами нещо. Не, стига, че е много гадно. Не ще бе, бе. Не. Коста хора, аз съм Александър Георгиев. Гол на БГ! Нека си веде в листа. Oh, you fucking Нему до парата! Що ти снима гъзен? Ево, Дани Дивия! Ходи, Дани Дивия! Абе, аз не съм див. Дани дивата! Айде да закопаме. Не, бе, малите кученчето, бе. Като риба на сухо. Излизай! Не бе, го пак Не, го е е топло. да че убием. Не е топло, затова седи. Ей, куче! Мърш, дръж! Бръщерня! Я направят голема крамар да се превъртим. Шаша, бе. Това не боли. Гледайте хора!
Диви, дай му. Превъртане. Давай, разкачи сега, че още разкачи. Още! Ама разкачи се. Това е пак. Атака на Тифовяр! Да бе, вари го бе. Любо. Сега сме куши си, дай мусне. Аро се виждам. Я ведете от купчината. Я махни, да се хвърлим с телефона. Ще се хвърля с телефона. Бе да се хвърлим с телефона. Бе да се хвърлим с телефона, бе. Пусти да се хвърли с телефона, бе. Аре, мък се. Аре, бе, Любо, остане. Аре, беги. Любо, бе да се прехвърли. Се прехвърли с телефона. Пробвах с беге. Дайте рекорд да седим тук пред главата и какво става, да? Чакай, кои сега да се дай се. Тя буквално ми се кучи ме хапе стабилно. Стига, черни, стига. Стига, спокай се! Браво, Упс! И да, не путката. Тега, бе. На пауза. Дай, Диви. Като гледаш ти май фото. Бягай, бе. Хора. Беше бак тяхто. Ако ви хареса, може да лайкнете, може да сабскрайбнете, може да коментнете, може да предложите какъв ще бъде следващия клип. Точно така. Лайкове си имаме. Не сме качвали отдавна. И сега ще се превъртиме пак. Чакай да се превърта първо, после ме събаря. Бягай оттам, бе. Бягай, пробва се. Аре, махни се от топтината, че искам да се превъртим. Тук го боли, вижте как сяга. Аре, бягай, бе, Проус. Какво да габиш на трева? Аре, бягай да се превърта, бе! Аре, бягай, бе! Бягай, черньо! Бягай, бе, куче! Разкарай това куче. Вижте сега, хора. И това беше всичко от нас, хора. Довиждане.